Ние продължаваме с следващият ни събеседник. Казахме, че днес е 15 август, един голям църковен празник, Успение Богородично. Наш гост е старият приятел на нашето предаване, Цветан Диковски, богослов. И с теб ще поговорим точно за този празник, Успение Богородично. Всички хора... Здравей и честит празник! Благодаря! Всички хора чуват и произнасят, може би, празника Успение Богородично, но какво всъщност значи думата Успение? Думата Успение, това е свързано с смъртта на Света Богородица, тъй като тя е била много лека смърт, сякаш едно заспиване, затова за нея употребяваме църковно-славянската или старобългарската дума Успение. Така, Света Богородица, застъпница на християните пред Божия престол. В Свещеното писание има един цитат: голяма сила има молитвата на праведника. Затова още при живе някои Божии угодници, просяли като свети, със своите молитви са вършили изцеления, дори възкресения на мъртви. Ако проследим житията на светиите, можем да видим много такива случаи. Ние знаем, че живота на човека не свършва на този свят, че човек отива в едно друго измерение, където продължава да живее и в зависимост от това какво е вършил тук, там ще получи благодатно състояние или някакво страдание. Ние смятаме, че хората, които отминават от този свят и са отишли там пред Божия престол, могат със своите молитви, като праведници, да се застъпят за нас. Между най-големите застъпници за нас пред Божия престол са Света Богородица и Свети Йоан Кръстител. Така смятаме. И това нещо се показва на практика. Аз щях да те попитам, когато вярващ отправя молитвата, обикновено казва Господи, Исусе или се обръща към името на Божията майка. Значи, Тя ли е така най-важният, как да кажа, човек след Исус Христос, след Господ? Или? Можем да кажем, че между светците тя е на първо място пред Божия престол, като наш застъпник. Ние казваме и за Света Богородица. Света Богородица, помоли Бога за мене да ми помогне това и това. Или Света Богородица, спаси и нас със своите молитви. Значи ние просим от тези Божии угодници да се застъпят със своите молитви за нашите немощи, за нашите нужди и по техните молитви Господ да ни дарува това, което ни е нужно и полезно за нас. Съвсем накратко обяснено. Да, защото наистина към нея се обръщат хората в мислите си, в молитвите си или към нейния син. Значи можем да се обърнем директно към Бога. Да. Но понеже ние смятаме, че молитвите на тези праведници има голяма сила, ние молим за тяхното молитвено застъпничество. И имаме случаи пред чудотворните икони, които са няколко десетки тук в България, на изцеления и други случаи са чудеса. И също, просто когато си се помолил, без да ходиш при някоя чудотворна икона, нещо да ти помогне Бог по някакъв начин, по молитвите на някой Божий угодник. Ако погледнем така образа на Богородица в малко по-широк аспект или малко по-съвременен вариант, тя като образец, като символ на жената, на майката. От ранните християнски години Света Богородица е била пример за всички жени християнки. Пример за жената преди нейния брак, за девицата, за момиченцето, което израства дори в семейството, и пример за жената майка. Целият живот на Света Богородица е образец за първо вяра, второ смирение. Не говорим за християнско смирение, а по принцип за смирение. И след това за милосърдие, за любов, за благочестие. За това казваме, че Света Богородица се явява пример за не само за съвременната, за жената през вековете. Да, но тя е пък толкова съвършена, толкова неземна. Не е ли толкова трудно да бъде днес? А кой е казал, че живота на християнина трябва да бъде лесен? Живота на християнина трябва да бъде подвиг. Живота на християнина трябва да бъде... той да отстоява всекидневна борба и всекидневна защита на позиции, на вероюна. Значи, нас обществото ни вкарва в някакви стереотипи. Ти, ако си възрастен човек, трябва да се учила с бастун и
да гледаш Да на креташ. мусено, а така. Да креташ, ако си бабичка, трябва, значи, ако видиш една бабичка да прави един утренен крос, ще речеш, тази бабичка нещо и хлопат дъските. Защо? Защото обществото я вкарва в някакви стереотипи. Нас също обществото несъзнателно се опитва да ни вкара в някакви стереотипи. Съвременният стереотип за съвременната жена или за съвременната девойка е безкрайно далече от това, което... Точно това ми е въпросът. безкрайно Как далеч от днешните това. млади момичета Да. могат да погледнат сериозно, наистина да се замислят. Много пъти виждат, нали, че момиченцето там 15-16 годишно върши нещо нередно. Обаче въпреки всичко не го спират, защото казват такива са времената. Сега кой знае какво ще си помислят хората за него. Тези деца също им се налага, ако са вярващи, да отстояват своята вяра пред околните. Те също много често се чувстват в ролята на аутсайдери. Много често се чувстват отхвърлени, защото натискът на групата, ако ти си там сред една група младежи и не се друсаш като тях, значи ти си аут, групата те изхвърля. Много често те падат в изолация, но именно това е подвига от ранна възраст, детето да се научи да отстоява. Но пък ние не казваме, че те не могат да имат среда. Да, изключително трудно е да бъдеш различен, но не е казвам, че те не могат да имат среда, защото в църквата се организират различни младежки сдружения, където хората се събират по интереси, където се провеждат сказки, беседи, където им се дава положителен пример. Децата се църковяват от бебета още, от пеленаческа възраст. И това е важно. Трябва ли човек да е вярващ, за да се учи от Богородица? В смисъл, не може ли, окей, атеист, но просто от обща култура да знае за какво става въпрос и да следва нещата, които на него му допадат? Може, но значи ако той е атеист и следва една част от това, пък другата част, да речем, той следва, да речем, вярата и благочестието. Говорим, например, за една млада девойка, следва вярата, благочестието, ходи редовно на църква, в същото време не следва девството. Значи, грехът на блуда веднага заличава другия подвиг, който тя е извършила. И ще следва всичко, което препоръчва християнството. Но ако се поставят така крайно нещата, аз мисля, че тя много трудно ще има днес сред младите последователи. Значи... Не трябва ли да е малко по-близка до съвременните? За да е близка до тях. Искам да уточня едно нещо, че църквата и православието не налагат тези заповеди, за да ограничават хората. Те ги налагат, за да ги предпазят. Защо? Защото ние казваме в кои времена живеем, момичето да си няма приятел, в кои времена живеем, момичето да не ходи с къса пола и така нататък. Живеем във времената на отрицателен приръст, живеем във времената на абортите, живеем във времената на венерическите болести, живеем във времената спин и така нататък. И още едно ново изследване, което ми попадна неотдавна, че всеки мъж, с който е пребивавала една жена, оставя следа върху нея. Това се отразява върху поколението. Аз си мисля, че и всяка жена оставя някаква следа върху мъжа. Да. Също. Нека да е двустранен процес. Не, това го говоря, това, което съм чел и видял, нали, в специализиран филм, лично популярен. Добре, и в крайна сметка днес отживелица ли е християнския морал? Не може да бъде отживелица християнския морал. Той винаги е бил еталон. Игнорирането на християнския морал е направено с цел някои хора да печелят. Християнина не носи изгода, например, на тези, които произвеждат къси поли. Християнина не носи изгода на тези, които произвеждат алкохол и цигари. Християнина не носи изгода на тези, които се опитват да я натъпчат с медикаменти, защото те ще потърсят първо Божията помощ. Значи, нас обществото ни вкарва в такива рамки, че ние да бъдем удобни на някого. Ама по същата логика и християнството вкарва в някакви рамки. И то има изисквания. Значи, и това е следващия въпрос. Ограничава ли християнството, когато изисква да се спазват Божите заповеди, да се води такъв съобразен живот? Християнството ти казва, ако излезеш от рамките на тази кошарка, ще те изяде вълка. Да. Ти избираш сам дали да излезеш да те изяде вълка или да не излизаш. Защото блуда, за който споменахме преди малко, го наричаме един от 7-те смъртни гряха. Защо тези грехове се наричат смъртни? Защото бавно и полека убиват. Значи гордостта, завистта, депресията или както ние го наричаме униния, блуда, чревоугодието. Това са погледнато от чисто практическа гледна точка, психологическа, физиологическа гледна точка. Това убива. Това убива. И защо християнството ограничава? Християнството ограничава да не вкусиш от смъртта,
Да. То те пази по този начин. Ма то не ти казва, ти така. Ако искаш да бъдеш жив, ако искаш да бъдеш здрав, ако искаш да бъдеш нормален, че колко извращения сега са приети като нещо нормално. Да, така е. Хомосексуалистите, това беше до преди 30 години беше девиация, сега претендират да бъдат младсинство. Извинявам се, И но си това е търсят противоестествено и си търсят правата. Да, разширихме темата. Нека да се върнем на днешния празник. Аз знам, че с теб разговорите винаги са много интересни, но трябва да приключим. Мога ли да се възползвам от твоето присъствие, ти да отправиш поздрав към всички, които днес имат празник, които имат имен ден? Разбира се, нека по молитвите на Света Богородица Господ да дарува на всички именници днес, на всички православни християни на първо място здраве. Нека да извлекат поука от това нещо, което ние казахме, да разберат, че християнството е един път, един начин на живот, който води към съвършенство. Нека да бъдат здрави, нека да успяват в добрите си дела, нека да са здрави семействата им и Света Богородица да ни закриля с молитвите си. Благодаря ти много. Ще се радваме и на следващи твои участия по други теми. Ние, уважаеми зрители, Също благодаря. Да, продължаваме с следващия материал, а той е от Копривщица. 10-тия фолклорен фестивал. Какво бе участието на няколко групи от нашия край? Нека да видим.